Почти. Стигна до края. Ти на края, Моли! Моли, де? Да? Да? Аз на тая. Ти на тая, аз на тая. Аз на тая. Ая, имаш свободна люка, иди на нея, моля. Ти на тая, ти на нея, аз на нея. Малък, ще се смените, мама. После аз на тази, после... Добре, после пак ще тази и после аз на тази. Да, иди за малко на другата и после пак ще се И после ще смените Ая пак. Аз ще чакам. Хайде! чакаш на Не мисля, бе ти. Искам да чакам. Ма иначе се тръгваме. Искам. Върти се. Много е за зависимото. Почти стигнах до края. Почти стигнах до края. Казвайте, баба! Браво!